свети апостоли Петър и Павел. Той се издига в северното подножие на хълма Царевец в Велико Търново. Историците смятат, че е построен през 13 век по времето на управлението на цар Калоян. През 1204 година владетелят пренесъл мощите на св. Йоан Поливодски в Търновград и те били съхранявани именно в манастирския комплекс около тази църква. А този комплекс бил създаден по волята на царица Анна Мария, съпруга на цар Иван Асен II. След падането на България под османска власт, патриаршеският комплекс на Царевец е разрушен и църквата св. Апостоли Петър и Павел започва да изпълнява ролята на митрополитски храм, като интересното е, че всъщност в тази църква известно време служи и самия патриарх Евтимий. Специалистите твърдят, че около 2 години той изпълнява богослужение именно в този храм. Самата църква Свети Свети Петър и Павел е реставрирана около 1981 година, а стенописите са изобразени всъщност на 3 слоя, като най-старите от тях Свети Самон, Гури и Авив, изключителен пример за художествена дейност и майсторство, тъй като дори емоционалността на самите лица на светците е допълнена и с руменина по самите светци. Можем да кажем, че църквата е някаква смесица и по-скоро стенописите в нея между православния и католическия свят, тъй като пример са Христофор Богоносец и сцената Дейсис или Моление, където Христос е изобразен на трон като велик архиерей или съдия и от двете му страни са Богородица и Йоан Кръстител. Обикновено обаче се изобразява Йоан Богослов. Едно от най-централните места, които заемат в стенописите, това е на българския покровител Свети Йоан Рилски и разбира се апостолите Петър и Павел, които са най-уважаваните от католиците и чието име носи този храм. През 40-те години на 15 век е извършено мащабно обновление на стенописната украса в храма. От това време край алтара са оцелели фрагменти от сцената Евхаристия, както и образите на църковните отци Свети Григорий Богослов, Йоан Милостиви, Герман Велики. На северната стена са изписани образите на Павел Тивейски, Пахомий с Ангела и Онуфрий. Между арковите пространства можем да видим родословното дърво на Христовия род или така нареченото дърво Есеево. На западната стена, над образите на Свети Йосиф Песнопевец и Свети Козма Творец, е разположена сцената Успение на Света Богородица. В притвора на храма е запазен красив, впечатляващ фрагмент от изображението на 6-я Вселенски събор, проведен в Константинопол през 680 година. Самите стенописи са образец на художествено майсторство и са напълно съобразени с канона или така наречените ерминии. Според тях първият стенописен слой символизира драперията или покривката на Божията трапеза. Вторият слой е посветен на присъствието на светците и мъчениците, а третият – това е куполното пространство на храма, което обикновено е запазено или за Богородица, или за Исус Христос, или за Светата Троица. В църквата са запазени нейните оригинални колони. Те са изпълнени с флорални и геометрични мотиви. Изкуствоведите различават тук няколко стила капители – коринтски, юнийски и един наподобяващ сирийско-египетски. Това е поредното доказателство, че храмът Свети Апостоли Петър и Павел е бил строен и изписван от най-изкусните и опитните майстори. Днес този храм съхранява едни от най-стойностните и красиви стенописи, запазени в България, които са образец на средновековното църковно изкуство. Особено интересни примери за това има в галерията на храма. Намираме се в галерията на храма Свети Петър и Павел, като тук можем да видим един малък параклис, от който започва календарният цикъл с месеците септември, ноември, декември, януари и февруари. Интересното тук, че можем да видим Рождество Христово, декември месец, но един любопитен факт, който винаги буди въпроси,
В много от българските православни храмове сме виждали, че очите на светците, които са изобразени, са издраскани. Специалистите обясняват този факт по два начина. Единият е, че турците са изпитвали страх от това, че при всяко тяхно движение очите на светеца, който ги е срещу тях, ги наблюдава. А другия факт е, че българите буквално взимат материал от изчегъркания стенопис и го смесват с билки и растения. Смятали се, че това има нещо лековито и магично. Интересното на този календар, че за съжаление той е непълен, но тук отново можем да видим етапите според ерминиите, по които се стенописва една църква. Отново драперията в първото ниво, светци и мъченици и куполното пространство, което отново, за съжаление, липсва тук. Църквата Свети Иван Рилски е част от манастирския комплекс при храма Свети Апостоли Петър и Павел. В днешно време нейните руини се намират на метри от него на отсрещната страна на улицата. Археолозите са установили, че на долния етаж е имало крипта, в която са били съхранявани костите на починалите обитатели на манастира. Същинската църква се намирала на втория етаж. Фасадите й са били богато украсени с керамика. Около средата на 15 век, за известно време в този храм, са били съхранявани мощите на Свети Иван Рилски, но по-късно са пренесени в Рилския манастир, където се намират и до днес.